Те са величествени и горди. Вдъхновени свише, те са израз на признателна България. Български народни светини. Инициатива на партия Атака за популяризиране на културно-историческото наследство от освободителната война. Дунава, втората най-голяма река в Европа. През лятото на 1877 година, на отсрещния румънски бряг, руската войска се подготвя да премине реката за пореден път. Останал е само един нерешен компонент от източния въпрос. Освобождението на българите. Няколко месеца по-рано в Цариград на международна среща страните от Европейския концерт и Русия не успяват да решат българския въпрос по мирен път. Правителството на султан Абдулазис отхвърля и второто предложение за реформи в империята, запазено в протокола от Лондон. Войната е неизбежна. На 24 април 1877 година от Кишинев руският император Александър II подписва манифеста за обявяване на войната. Документът е прочетен тържествено в Исакиевския събор. Руският народ застава без никакво колебание зад решението на своя император. В навечерието на войната Юрий Венелин пише: «Непростимо е да забравим българите, от чието ръце получихме кръщение. Българите, които ни научиха да четем и да пишем, на чийто роден език се извършва нашето богослужение, на чийто роден език пишехме до времето на Ломоносов». През пролета на 1877 година първият влак с руски военни части спира на станция Унгел на румънската граница. Главната квартира на руският император Александър II се разполага в Зимнич, на Дунава. За главнокомандващ Дунавската руска армия е назначен братът на императора, Николай Николаевич. Стратегически план за война с империята на османците изготвя генерал Николай Обручев. Планът предвижда форсиране на река Дунав. С подготовката и изпълнението на задачата е натоварен генерал Михаил Драгомиров. Драгомиров избира да пресече реката при Свищов. Генерал Драгомиров е, може би, най-подходящият човек за извършването на десант на река Дунав. Той е изучавал задълбочено военното изкуство от древността до Кримската война. Завършва с златен медал Академията в Русия. Нещо повече. Интересува се от всичко, което касае преодоляването на крупни водни прегради. Защитава дисертация на тема «Форсиране крупни водни прегради». Генерал Драгомиров е командиран 14-та пехотна дивизия, в чийто състав влизат пехотните полкове 53-ти Волински, 54-ти Мински, 55-ти Подолски и 56-ти Житомирски полкове. Десантът на река Дунав от руските бойни части изненадва турската войска. Първо той се случва в 1 часа, след полунощ. След това турската отбрана на река Дунав очаква десант при Никопол, Силистра или Тутракан. Даже главнокомандващият турските части Абдул Керим Паша заявява: по-скоро ще поникнат на Дуантами Косми, отколкото руснаците да се преправят от тук при Свищов на река Дунав. Няколко дни по-рано руската войска организира и лъжливи десанти при Галац и Браила. С това турското внимание е отдалечено от Свищов. Именно тук се случва най-успешният десант на реката. Десантът е дълбоко обмислен от генерал Драгомиров. Десантните части са разпределени в 7 последователни рейса, като във всеки от тях влизат по 12 роти, 60 казаци с конете и артилерия.
Това място отбелязва първия стъпил войник на българския бряг. Мястото е отбелязано с паметна плоча и надпис. Тук в 2.45 на 27 юни 1877 година първа слезе пластунската сотня на Есаула Пруст. Есаул е длъжност и чин в казашката войска, наименование на помощник командващият. Казаците не влизали в основния състав на кавалерията, а били по-скоро като спомагателна войска. Историята свидетелства за високите бойни и морални качества на казаческите войски. В стратегическия план на войната с Турция, генерал Обручев подчертава, че в армията трябва да преобладават казаците, тъй като в сурови условия те били най-устойчиви и могли да понасят всякакви лишения. Характеристика на казашките бойни части дава и художникът Верещагин, който е пряк участник в бойните действия и се сражава в редиците на 16-та пехотна дивизия, командвана от генерал Скобелев. Казашкият войник е ловък, хитър и находчив по време на поход. Огромна е привързаността му към конете, посвещава много време на тях и безспорно е най-добрият конник. Войсковите части от 53-ти пехотен Волински полк са първия ешелон, който стъпва на вода. Те потеглят от Зимнич в 1 часа след полунощ под командата на полковник Радионов. Първа и трета рота са първите, които стъпват на отсамния бряг. Капитан Фок първи атакува десния бряг на река Текирдере. Отбранителните сили на турците при Свищов многократно надхвърлят атакуващите руси. Съотношението е 1:4 в полза на турската отбрана. Целта била русите да завладеят Свищов преди турците да прехвърлят войски от Руси и Никопол. Русите започват стремителна атака с щикове. 6 от паметниците тук отбелязват безпримерната храброст на първите хвърлили се в боя. Подпоручик Лукянов, щабс-капитан Ящински, прапорщик Иванов и подпоручик Григоршвили, щабс-капитан Брянов и капитан Фок. Легендата разказва за подвига на капитан Брянов. Промушен с 9 вражески щика и вдигнат във въздуха, Брянов надживява това сражение, но умира по-късно от раните си. Безпримерната храброст е оценена високо, още преди да се изгаснали пожарите на войната. През 1878 година руският император отпуска 165 000 рубли за направата на 6 обелиска. Работилница в Одеса оформя 6 паметника от бял мрамор. Цветът на всеотдайността. Височината им е 2 метра. Толкова е височината на истинския герой и храбрец. В средата се издига братска могила в чест на загиналите 10 офицери и 229 подофицери и войници от 14-та пехотна дивизия. Със втория ешелон преминава реката и 54-ти пехотен Мински полк. Докато първият ешелон успява да стъпи на Свищовския бряг преди да го усети врага, втория изпитва артилерийски обстрел, докато е още на вода. Големият руски художник Николай Дмитриев Оренбургски има картина на десанта, наречена Форсирането на Дунава. Тя пресъздава вероятно втория или третия рейс, с който преминават реката руските войски. Съдейки по видимостта, времето е на разведеляване. Нощта отстъпва на деня през това време на годината след 6 часа сутринта. Казаците на Есаула Пруст вече са дебаркирали в 2.45. Брянов и Фок вероятно са загинали вече в боя с щикове. На картината на Оренбургски виждаме 2 артилерийски изстрела, единият от които поразява лодка. Мигът, който запечатва художника, вероятно е моментът на преминаване на втори или трети ешелон. В боя се прославят щабс-капитан Петрович, прапорщик Раишкин, прапорщик Фьодоров, подпоручик Каненберг, прапорщик Иванов. Генерал Драгомиров пристига с третия ешелон. Към 9 часа сутринта първата задача на 14-та пехотна дивизия е изпълнена. Осигурен е плацдарм за главните сили. В 11 часа Драгомиров атакува свищовските височини. Друга картина на Николай Дмитриев Оренбургски представя това сражение. По своя характер той е бой с щикове. След 3 часа свищовските височини са превзети. 1 час по-късно руските бойни части влизат в Свищов. Противникът се оттегля към Търново и село Вардим.
В следващите два дни инженерни части изграждат два понтонни моста през Дунава, по които са прехвърлени главните руски сили. Свищов се превръща в първия свободен град. По повод 100 годишнината от освобождението на Свищов от османска власт, през 1978 и 1979 година Общинският съвет взима решение за изграждането на ето този грандиозен паметник, увековечаващ паметта на руските войни. Новият монумент е висок 24 метра и широк 7,5 метра. Представлява оформени като арка две вдигнати ръце, върху вътрешната страна на които е изобразена скулптурна композиция на руски войни в цял ръст и пълнобойно снаряжение. Автори на проекта са архитектите Емил Дулев и Димитър Кръстев и скулптура Димитър Бановски.